Здравейте, уважаеми зрители! Срещата на върха Европейски съюз Западни Балкани в София завърши. Всички лидери на страните от Европейски съюз и от региона бяха в София, давайки тласък за интеграцията на Македония, Сърбия, Черногора, Албания, Босна и Херцеговина и Косово в общността. Форумът в столицата премина под мотото «Свързаност» – политическа, икономическа, културна, духовна. Всички участници излязоха и с обща декларация, в която ангажиментът за европейския път на региона е неотменим. Той, пътят обаче, няма да е нито лек, нито къс, защото по него има и много препятствия, за които ще говорим днес с моя събеседник доктор Милен Врабевски, председател на Фондация Българска памет. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Господин Врабевски, да започнем разговора ни за срещата в София, която вече се определя като историческа. Доколко според вас тя заслужава това определение? На 100% го заслужава. Аз бях и директен участник и имам впечатления. Бях на една от конференциите, неразделна част от този форум и имах възможност да изкажа и собственото си становище. Отдавна работим с много хора в тази посока и като участник в процесите на оформяне на европейската перспектива и на общото европейско бъдеще в региона, не на всяка цена, обаче сега ще обясня какво имам предвид. Аз бях щастлив да заявя позицията си на директен инвеститор, което е една друга гледна точка, малко по-различна от политическата. Какво имам предвид? За мен, на първо място, европейската толерантност в региона не трябва да означава толерантност на всяка цена, а, например, Западните Балкани да разберат, че не ние трябва да сме толерантни към титовите схващания, които все още битуват и доминират в тяхното ежедневие, а обратното, те да свикнат с нашия стандарт на мислене, че не могат повече да живеят в страх и в лъжа, а трябва да изнамерят новия път на развитие, който да им помогне да намерят общ език със съседите си. Тоест, толерантността е предимно за тяхна сметка и да разберат, че новия начин на мислене изключва стереотипите от миналото, скъсване с тоталитарното минало, с всякакви форми на комунистическо наследство и поглед искрено и откровено напред към общото европейско бъдеще, което означава тотална убеденост и действия, подобни на тези, които ние имахме преди 10, 15, 20 години, в посока удовлетворяване на изисквания, които бяха нелеки по пътя ни към европейското членство. На второ място, единственият работещ и бих казал най-ефективен механизъм за бърза реализация на стратегията за европейска интеграция на Западните Балкани, за мен е федерализацията. По двойки. Да се даде възможност на държавите на база на някои факти от историческото минало да имат по-голям отскок в посока европейско бъдеще. Примерно, Хърватия е живяла дълго време в една федерация с Босна. Защо да ни им помогне, като персонално се ангажира с тази Босна и тя да влезе по-бързо и сигурно, като някой директно има отговорност за нейното еврочленство? А ние за Македония, примерно. А ние за Македония, примерно. Да. Албания да върви с Косово пакет, както България, Румъния, защото тези хора искат да са заедно. Дайте им възможност. Република Сръбска от Босна, примерно, не иска да е в Босна. Ми добре, върнете я на Сърбия, дръжте ги в пакет. Какво лошо има в това? Въжделенията на хората по този начин ще бъдат материализирани и вече ще имаме реален субстрат на евроинтеграцията. Посока реалистична, базирана на историческа памет и на реални събития, както източна и западна Германия вървяха в пакет, големия брат в кара малкия и практически беше изключително успешно. Хелмут Кол е един от най-добрите и известни политици в света. На трето място, поместните църкви се използват за антиевропейска и антиатлантическа пропаганда масово в региона на Балканите. Това е един феномен, който наблюдавам от повече от 10 години и вече започва да става болезнен до такава степен, че наскоро организирахме протест пред Светия Синод по една тема, която не ви е чужда и на вас, вярвам, но това трябва да се вземе предвид. И тук трябва да се фиксира вниманието на всички, които желаят доброто бъдеще и просперитет на региона, чиято единствена перспектива е европейската, да се разбере, че продължават да доминират в определени места, в определени държави, тези сили, които използват дори и поместните църкви, т.е. реално очакваните да бъдат духовни водачи на тези хора, служители, които изпълняват в момента политики антитеза на тази реална европейска интеграция. Доктор Врабевски, да ви попитам, защо беше протеста? Някои от нашите зрители може би не са все още осведомени, макар че ние го така широко разпространихме. Все пак да кажем, поводът беше, че Българската православна църква отказа да участва в честването на 1000 години от Охридската архиепископа. Съвместно честване. Съвместно честване, да. Значи, когато една държава върви по определен път, църквата не може да е разделна от нея. Не може тя да търси друга посока. Не може да се намира постоянно оправдание. Аз имам 10 годишен опит и явно ми се е изчерпал от търпението, за да стигна до този тип реализация на плановете. Аз имам съвсем сериозни намерения. Ние да участваме в тази интеграция на Балканите. Това без духовни водачи не може да стане. Имаме кръщящ
нашата необходимост от нашата църква. Ние сме православни. При православието има цезаропапизъм. Това означава, царя е на първо място, след това е църквата и тя е редно да се съобразява с това, на къде върви държавата, защото това е бъдещето на нейното паство. Тя, ако желая искрено то да се развива и да просперира, трябва да се ориентира към успешните посоки на неговото развитие. В случая това е европейската перспектива. Църквата нито е сляпа, нито глуха, нито не разбираща. В 21 век е редно да бъде и малко по-модерна и излизайки от догмите, доколкото това е възможно, да бъде съратник на държавата в голяма степен и истински духовен водач по подобен начин на, да кажем, както е била екзархията в много по-трудни времена, когато връща съвсем законно и с султански ферман на картата етническите граници на България и нейните претенции съществува като независима държава. Сравнете тези условия с днешните, да получим такъв директен отказ на един процес, който за мен трае 10 години, а за колегите ми от инициативния комитет за съвместно честване на 1000 години Охридска архиепископия вече от последните 4-5 месеца, а включително имайки предвид, че ние дадохме всичката информация на света, на Светия Синод, за това какво смятаме да направим. А ние правим изключителни неща. За първи път обща марка с Македония. За първи път македонците ни канят да сме съорганизатор на това съвместно честване. Църквата да е съорганизатор, т.е. македонската църква, след като покани нашата да бъде църква майка, нашата почти не реагира. Освен че патриарха, да е жив и здрав, наистина беше единственият човек с рецепторен апарат в тази посока, успя да каже, че това е нашия народ и ние трябва да се погрижим и за него и че приемем подадената ръка за помощ. Аз се хващам за тези думи, защото това е вид обещание. Това да го каже патриарха е свещени слова за целия български народ. Да, връщане назад. Православен и няма връщане назад. Да. При тази ситуация ние запознахме абсолютно подробно в писмо какво ще правим на това съвместно честване. То е и в общият европейски план нещо съвсем адекватно. Ние трябва да търсим заедността, да търсим причини да сме заедно. Както инвестира моята фондация Българска памет, търсим всякакви причини да сме заедно с децата от Македония. Те да са заедно с своите връстници от България, да имат съвместни проекти, да виждат ползата от умяната на опит и енергия, да са щастливи да са заедно, да виждат, че общия език, свещен на моите деди, не е пречка и няма граница за подобен тип комуникация, което всъщност е най-красивата част от евроинтеграцията и най-много я изпълва със смисъл. На този фон, като се има предвид и че аз изобщо не реагирах, когато тази същата наша православна църква не дойде на военния мемориал в Ново село на 6 май, забележете Деня на храбростта и българската армия, където вече бяхме удостоени с честта президентът да присъства за 11-та поредна година, правейки честване, до него не стоеше български архиерей. Това е, меко казано, позор. Това е скандал, като по най-мекия начин се изразявам в момента. Това са българските войничета, гинали в окопите, които са ги яли въшките и са боледували от какви ли не болести и са били подложени на мизерия, но са били достойни защитници на националния идеал. Да не дойде представител за 11-та поредна година от нашата църква, благодарение на Светия Синод, на това честване, при все, че там стои президента, е това вече е престъпление срещу народа. И искам да заявя твърдо, че за 10-та поредна година Македонската православна църква беше там с 10 свои представители, во главе с техния архиепископ Охридски и Македонски, дял Стефан Негово Блаженство и Негово Високо Пресвещенство, Струмишкия митрополит Наум. Те са много редовни в изпълнение на европейските си ангажименти и много искрени в момента в отношенията си, виждайки само един път за развитие. Колаборацията с нас, защото ние сме им най-близките хора. И ако ще имат европейска перспектива, кой по-добре да я гарантира? Ние и на Албания сме общо взето единствения добър гарант. Но нека да се хванем за думата. Ако ще има реални измерения на тази европейска перспектива, те не подават ли ръка? Написаха директно, че иска да сме църква майка и по този начин да им помогнем за автокефалност. Добре, аз ви питам директно тогава, защото вие споменахте няколко пъти, че Светия Синод, когато Македонската църква поиска ние да станем църква майка, само патриарха каза, нали, че сме длъжни да го направим. Но от друга страна, след това дойде на официално посещение руския патриарх, знаем какво се случи, какъв тон държа той тук на нашия президент. Грозно беше. Да. И след това, като че ли вече, когато дойде тази покана за съвместно честване, като че ли се преобърна цялата позиция. Има ли руски сценарии в отказа на Българската православна църква? Една правова държава не е моя работа да бъда разузнавач. Искам компетентните органи да се изкажат по този въпрос, защото това е въпрос от национална сигурност. Не може православната ти църква изведнъж да залита в посока, която прилича на наследство от тоталитарното минало. Вече при такава ясно изразена евроатлантическа перспектива и при държава ключова, с ключова роля на Балканите и изобщо в региона, доста уважавана с едно изключително успешно председателство, смея да твърдя, която вече усеща как по друг начин я гледат партньорите в Европейския съюз. На този фон да имаш такъв Свети Синод, но се извинявам, категорично
има причини за промяна. И затова нека аз да не казвам коя е държавата, а компетентните органи да си проверят под чие ръководство и въздействие се получават тези жестоко повлияни с груба намеса във вътрешните работи на нашата държава решения на една църква, която за съжаление далеч не е скъсала с тежестите си от миналото. Моята работа не е да съм им съдник, а да се случват нещата в държавите от региона. Аз инвестирам в това, при това собствените си средства. Гражданската награда на Европейския парламент имам щастието да я нося като лауреат точно за трансгранично сътрудничество, което финансирам. И много се извинявам, но имам право на мнение в случая, защото аз рискувам собственото си битие, но и поемам отговорност заедно с хората от инициативните комитети, на които съм член. Това са все интелектуалци, общественици с някакво съществено влияние, които желаят нещата да се случват. Ми всички родове са представени тук от Македония, които живеят сега в България и искат тази колаборация да се случва. Има една църква, която ни им дава възможност. Съгласни ли сте, че можем да не сме съгласни с това? Това е риторичен въпрос, той е ясен отговорът. И последен въпрос пък към вас. Добре, какво ще се случи сега с съвместното честване? Има ли възможност по някакъв начин да промените отношението на нашите архиереи и да дойдат и да бъдат там заедно със своите македонски събрати? В протеста, понеже всички сме съидейници, стигнахме до три съществени извода. Имаме конкретни искания. Първо, да се обяви на всеослушание след 10 годишно мълчание, защото аз толкова години се занимавам с този казус, затова вече толерантността ми е тотално изчерпана. След 10 години, извинявайте, майка си не съм чакал толкова, колкото нашата православна църква, и затова в момента имам такова отношение по въпроса, да съобщат в медиите, че приемат в собствените си храмове миряните от Македония като скъпи гости, които могат да правят свето причастие там. Това да стане ясно, защото на тях примерно им е забранено в Сърбия да го правят. Да се види, че има братско отношение като първа крачка. Втора крачка, на гроба на Кирил, за пръв път в исторически план ще се срещнат премиерът Борисов и премиерът Заев. Да има съслужение, защото иначе ще е срамота, защото иначе ще е гавра с 21 век, където ще се притесняваме от някакви канони на фона на еврочленство и евроинтеграция. Много се извинявам, никак не тежи това. Ама никак. Това прилича на едно плоско оправдание в едни условия, в които просто стоим като лалугери пред един по-голям брат, на който не можем да откажем. И трето, много важно, да се направи опит, поне за присъствие, благодаря на митрополитите Киприан и Николай, че поискаха като гости да присъстват в качеството на митрополити на това честване в Охрид. Направили сме всичко възможно да има много миряни, много българи ще отидат на 28-ми в Охрид за това честване. Ние трябва да присъстваме там, в противен случай деноминираме празника. Не може той да не е проява на заедност. Дори в поканата на дядо Стефан до нашия патриарх пише да сме съорганизатор. Това никога не се е случвало, а това е признание, че това е и българска църква, че това е едно наше общо историческо минало, а в перспективите европейските не трябва да се изключва Македония като независима държава. Извинявам се, ако ви е неудобно да я наричате така, но тя е такава независима, самостоятелна държава и така ще съществува и това е много хубаво. Дори да успеем в някаква степен да се федерализираме, това си е държава, която има право и на собствена църква. Поместни са църквите в православието. И в заключение, изказвам все още искреното си желание с една оптимистична нотка, че здравия разум ще надделее. Много се надявам патриарха да се завърне, да свика извънредно заседание на Светия Синод и да направи така, че нещата да се случат със собствения си авторитет, с тежката си дума, въпреки че синодално се взимат решенията, т.е. гласува се. Но неговото присъствие според мен ще е ключово, той за мен е един от гарантите за успех в тази посока. Благодаря ви, доктор Врабовски, за това гостуване. Желая ви успех. Благодаря. Надявам се да проявят и разум нашите архиереи и да откликнат на молбата на своите македонски духовни събратия. Това бе първата част на темите за днес. Следват новините на телевизия Европа.